В този видеоклип ще ви покажа 5 качества, които ще ви помогнат да станете богати и които считам за изключително важни в този процес. Когато гледате този клип, аз съм уверен, че и вие ще се съгласите с мен. Според мен, едното от най-важните качества е времето. Управлението на времето е изключително важно за постигане на богатство. Трябва да знаете стойността на времето си. Много хора не планират времето си, лягат, когато идват уморени от работа вечер и се събуждат, когато им е угодно сутрин. Когато няма план, денят минава твърде бързо. Но когато седнете и се запитате, какво точно направих днес? Какво можете да кажете за себе си? Понякога хората нещата не си ги планират. Аз лично не планирам всеки час и всяка минута от деня си толкова подробно. Но аз подготвям какво ще правя ден преди или дори по-рано. Понякога планирам цялата седмица напред. Когато гледам екрана си тук, например, когато се събудя, вече зная какво трябва да направя през понеделник, какво през вторник, сряда и така нататък. Това не е толкова подробно в часове, а повече като абстрактен план за деня ми. Така че, защо това е важно, ще попитате. Най-добре се изразява с този стар, но добър каз. Всеки има 24 часа на ден. Неуспешните използват тези 24 часа, най-успешните ги инвестират. Това как успявате да инвестирате времето си е ключът към успеха. Това не е нещо, което някой друг може да направи за вас. Честно казано, аз не планирам всеки час от деня си толкова детайлно, но зная приблизително какво и колко време ще отнеме всичко, което правя през деня. Създавам си приблизителен план на деня. Защо е важно? Да не се питате, сега какво трябва да направя ли това или онова. Аз просто погледнах списъка си. Понеделник сценарий за видео, заснемане на видео, създаване на миниатюра. Така че това е едно от нещата, да инвестирате времето си ефективно. Втората важна характеристика е дисциплината. Дисциплината е изключително важна, защото може да се наложи да правим нещо дори когато нямаме необходимата мотивация. Ако обаче имаме нужната дисциплина, ще го направим дори и да не ни се иска. Аз наистина харесвам един цитат на Хамза. Правете трудните неща. Правете ги, когато не искате, а не когато искате. В същия ред на мисли има и поговорка. Не взимайте решения в момента на удоволствие, а в момента на решение. Значи, ако искаме да постигнем нещо, трябва да имаме дисциплина. Също така, третият аспект, който според мен е от съществено значение, е търпението. Трябва да си дадем сметка, че този вид неща не се случват за една седмица или две. Ако искаме нещо дългосрочно, трябва да приемем, че това отнема време. Може би няма да видим желаните резултати след 6 месеца, може би дори след 1 година. Така че трябва да бъдем търпеливи. Така че трябва да знаем, че резултатите идват с течение на времето и това изисква търпение. Четвъртото важно качество, според мен, е умението за продажба. Продажбата на продукт или услуга изисква умения в пазаруването и рекламата. Нещо, което много хора подценяват, е как да привлекат клиенти. Трябва да слушаме нашите клиенти, да се адаптираме към техните искания и нужди. Нека погледнем, например, YouTube. Когато създавам видео, се питам следните въпроси. Какво иска зрителят? Защо биха кликнали на моето видео, когато има толкова много други? Какво биха искали да видят след кликване? Това нещо е важно, защото вече не можем да разчитаме на някой друг, за да направи това за нас. Трябва да слушаме нашите клиенти и да създадем нещо, което те искат. Ясно е, че продажбата на продукт или услуга изисква пазарене и реклама. Петото важно качество са социалните умения. За да постигнете нещо в този бизнес, вие вече не можете да работите самостоятелно. Дори и да сте много добри в това, възможно е да научите нещо ново, когато се свържете с други хора. Така че възможността да общувате, да установявате връзки, да разбирате какво искат другите, е ключът към успеха. Важно е да имате социални връзки и да се свързвате с хора, които могат да ви помогнат във вашия бизнес. Тези 5 качества – управление на времето, дисциплина, търпение, умения за продажба и социални умения са ключът към успеха в бизнеса. Благодаря ви, че гледахте този видеоклип и се надявам, че ви беше полезен.